това е първи епизод на Angry Birds Space. Ето и точно е първи епизод, само ще играем. Добре, Red Planet. Да започвам. Добре. Добре, първото ниво е минута. За две звезди. Там. Перфектно. Добре. Ако направя така. И бам! Перфект. Струва ми с такива нещо. Добре. След тия прасета имам план за тях. Ще да станат на бекон. Замръзка не стана съм бекон. Добре. И... Уне. Дали? Просто дали ще умре? Не. Добре. Той беше перфектен. И сега... Там... една звезда. Добре. Да пуснем още един метеорит на прашеската планета. Бам! Да, прасето отиде в космоса, е добре. Добре. Мисля, че така е добра идея. Пак добра идея. Добре, сега ще покажа едни други нива. Сега казвам любимите ми нива. Нивата де трябва да унищожиш буквално... Знам ти какво запада планета ли, ама прави ти. Добре. Целта тук мисля, че направя тъй. И... направя после... Тъй. Това пада тъй, чупи тъй, ти прави експлозия. Перфект. Добре, а тук идеята е да бутна тъй. Или просто направя тъй. Нов път. Той беше перфектен. Отлично беше. Няма да вземем някакви звезди. Добре. Добре. Добре, искаме да придобият и сега прави нещо.
И сега правят той. Ясно. Една планета по-малко в галактиката. Перфектно. Добре, сега ще направя тъй и тъй. Очаква да грам или нещо подобно. Добре. Тъй. Добре, свършим идеите. Добре. Ето искам правя в началото. И сега ще прасием за тук. Няма да живея до Коледа. В смисъл, докато съм за декон. Добре. Бам! И бам! По-скоро тъй и тъй се господира и той умира. Само една планета остана. Горе-долу ги избихме. Грама. О, малка планетка. Любимите ме. Сега правим тъй. Бум! Добре. Споделяй. Да, има някаква логика, явно една. Да, я знам това нещо. Перфект. Добре, фърлям тук. И сега той красе и остава беззащитно. Успя да поведе едно беззащитно прасе. Лесно направите. Не може и да ми гледа. Добре, да преминем към следващото. Сега ще събим с този бос. Гигантска праседията, обичам покани. Добре. Идеята е да му пускаме скали в устата. Когато се твори устата уж да яде, напърнем ди камък или пили да направим тъй. Ранихме му окото. Добре. Сега... Добре. Правим няколко подобни покънки или развалени, както складат. Али да. Добре. Ранихме му и двете очи. Добре. Ще останем при това. И умря! Умря, сега да вземем яйцето. Ето не може да го взема. Аз вземах яйцето! Опа! Добре, я да влизам към билчето. Аз вземах яйцето. Да, анимацията не е много точна. По-скоро го взривих. Добре, ще покажа още един бос, за да унищожим цялата галактика. Добре, така. Принципът е горе-долу същия, трябва да ударим камъните и да щупят колата или каквото е там на стара прасе.
Ето така. И така, и така. Той беше доста лесно. Започвам той ще грабя. Той може да го грабя просто. Нека те яйцето. Добре. Само малко ледени нива. Да, ледени нива горе. Добре, само така една разлика, че не можем да цъкнем планетките. Жалко. Добре. Антара, победих! Добре, имам план. Първо, бия той. После. Хвърлям той, който удря той. И той се влияе в гръмата и пада и гръма. После. Правят тройно и нищо не прави. Добре. Правят и тук. То гърми. Цъкат тези две. Пускам той. И перфектен резултат. Казах ви, перфектен. Добре. Сега трябва да направим динамет. И айде, бум. И нивото беше минато. Добре. Тук удира тъй. И сега пускам това тъй. И после убива тъй. И после пускам бомбата тъй. И после ти гърви тъй. Мисля това да е с този клип. Ако ви е харесал, дайте лайк, че се абонирате и чао!